Здравейте! Здравейте, скъпи приятели! Темата за днешното видео е въз основа на моята практика, това, което наблюдавам доста често вече, какви хора идват напоследък, индивидуално, в индивидуална терапия и в двойки. А това е връзката, партньорската, интимната връзка между нарцистичен и емпат. Какво представлява нарцистичен, какво представлява емпат, каква е тази връзка, която аз наричам любовна зависимост. И това е темата на днешното видео. Ще ви разкажа накратко, няма да е изчерпателно, ще продължа в следващото видео, но ще ви дам ключови точки, моменти, на кое да обърнете внимание, ако вие сте в такава любовна зависимост, ако вие се разпознаете в някои от чертите на нарцистичния или емпата, какво ги събира и защо това е връзка на зависимост. Тук говоря и за мъже, и за жени. Тоест, ако в началото започна да споделям за жени клиенти, обобщавам, не говоря за никой конкретно, то същите характеристики, които ще ви дам за емпат, за нарцистичен, се отнасят и за мъже, и за жени. Дали ще може да разпознаете в себе си някои от тези черти или познавате такива хора, дали ще ви бъде полезно видеото, може да задавате въпроси. Какво представлява емпата? Откъде се изгражда човек емпат? Емпат, преведено, означава буквално човек, който съчувства, който умее да съчувства. Кой е той човек, който умее да съчувства, който прекалено много съчувства, влиза в обувките на другия, в кожата на другия, разбира го, обгражда го с много любов, подкрепа, грижа. И защо се е появил такъв? Защо е станал такъв прекалено много чувствителен за чуждите нужди, за чуждите емоции? Тук направих една схема, не знам дали се вижда и дали е удачно да я покажа. Връзката между емпат, нарцистичен. Днес ще разгледам по вертикала тази връзка. Какво значи връзка по вертикала? От една страна това са два полюса по вертикала. На единия полюс това е ниската самооценка на хората емпати, ниска самооценка. От друга страна, за да компенсират тази ниска самооценка, те отиват в така наречената свръх самооценка, грандиозност. Това е по вертикала. Следващото видео ще разгледаме по хоризонтала двата полюса, а именно граници. Когато не умеят едните и другите да поставят граници, когато им се прекрачват границите и как да се защитават тези граници, как да се отвоюват, как да се поставят. Емпат, това е човек, който по принцип има много студена мама. Има семейство, в което мама е заета със себе си, с своите нужди, с това да обгрижва някой друг, може би твой брат или сестра, и няма време за теб. Ти ставаш емпат, защото твоята мама е студена. Тоест, кои са емпати? Тези, които имат много ниска самооценка, не вярват в себе си и оттам не се обичат, нямат никаква увереност, нямат никакво самочувствие в себе си и зависят от някой отвън да им даде това самочувствие, да им даде тази увереност, да ги обгрижи, да ги види, но това, което се случва, е точно обратното. Заради студена мама
те са се научили да разчитат на себе си, да няма никой, който да им дава тази любов, тази подкрепа. И какво се случва, когато на нас нещо ни липсва, ние започваме да го даваме на другите хора. Ако ни липсва увереност, самочувствие, любов към себе си, започваме да даваме същото това нещо, от което имаме нужда. И тъй като при емпатите това е в много голяма липса, те прекалено много започват да дават на най-близките си хора. Дават подкрепа, дават любов. Те са едни душици. Те само и само да бъдат забелязани, да не бъдат изоставени, да не бъдат отхвърлени. Те дават прекалено много любов, прекалено много внимание, прекалено много се грижат за другите, защото самите те не се обичат, самите те не вярват в себе си, самите те нямат увереност. Така изграждат емоционална зависимост към всички хора. Емоционална зависимост към всички хора и това е единия полюс. На този полюс, където те не се обичат, не се приемат, самите те се отхвърлят, има много срам, има много неприемане. Те просто се мразят. Когато дойде някоя клиентка на терапия и каже: нищо не обичам в себе си, аз казвам: не е възможно. Намери едно нещо, което харесваш в себе си, което да обичаш в себе си. Повярвайте ми, тези хора не могат да намерят дори едно нещо. Те отричат абсолютно всичко в себе си. И в същото време, те самите, като казвам, че са душици, в тях има много любов, но те искат да я дават на някой, за да се почувстват значими, за да се почувстват по някакъв начин ценни. Те дават, изливат всичко, което имат вътре в себе си. Там няма омраза, няма нищо негативно, има само неизчерпаема любов. И когато един такъв източник на неизчерпаема любов седне срещу мен и каже: нищо не харесвам в себе си, нищо не приемам в себе си, не се обичам, повярвайте ми, чувствам се много, много тъжна. Когато виждам едни красиви момичета, едни красиви жени, развили се съвършенство, само и само да бъдат видяни, забелязани, да не бъдат изоставени, особено в любовта, тези жени са перфектни. Перфектни на визия, на поведение, на държане и обноски. За да могат да дадат тая любов, тая подкрепа, те са изградили тези обноски. Какво се е случило и какво се случва с бащината фигура? Тук споменах само майката, която е студена, по-безчувствена, по-зета със себе си. Таткото обикновено е или отсъстващ, което значи, че мама и тати са се развели, тати отсъства, мама настройва децата, дъщеря си срещу таткото, липсващия татко, който е такъв и той не заслужава любовта и на дъщерята. Или бащата остава в семейството, но със строга, контролираща, по-студена съпруга. Той развива някакъв вид зависимост. Най-често това са бащи с алкохолна зависимост, с хазартна зависимост, мъже, които не могат да се справят с контролиращите си жени и абдикират. Постепенно абдикират от ролята на съпруг, от ролята на баща. И това момиченце расте в такава среда. Единственият начин мама да ме види е да бъда тиха, да бъда незабележима, да бъда добричка. Само и само мама да е щастлива, мама да е добре, но в по-късни години, след тинейджърство, вече по-зряла възраст, след 20 години, тези момичета започват да развиват лоялност към своя татко. Какво значи това? Те, отхвърляйки цял живот, 15-20 години отхвърляйки бащата, бащината фигура буквално, за да бъдат лоялни на майката, в един момент те имат нужда да върнат към себе си точно тези отхвърлени части на бащата. И
какво се случва? Те срещат мъж, който е едно към едно наподобява техния татко. Да, но нали, ставаше въпрос за нарцистична връзка с емпат. Тези жени имат нужда да намерят мъж, който да обгрижват, който да обичат, който да правят всичко възможно той да е щастлив, за да компенсират тази липсваща връзка с техния биологичен баща, с техния татко. Какви са нарцистичните хора? Това са най-често един от родителите е такъв. Тоест, нарцистичният човек се ражда в среда, в която най-често мама или тати са нарцистични. Той е модел на поведение и те го взимат и пак от лоялност стават майка си или стават баща си. Или наблюдавам и хора, които са станали такива от прекалено голяма глезотия, от прекалено угаждане, едно дете в семейството, не през любовта, една здрава, подкрепяща основа, каквато е майчината, бащината любов, а в това нямаме време сине, нямаме време дъще и ето ти всичко, от което искаш в детската градина, в училище, където се появи враждебна среда, някъде синчето или дъщеричката не са приети и там се компенсира с това прекалено внимание, прекалено ходатайстване, прекалено угаждане и как да се впише това дете. То развива тези нарцистични черти на самовлюбеност, на това, че всичко му е позволено. В същото време тези хора са много емоционално ощетени от към те изпитват наблюдавам ги една дълбока емоционална празнота. Те обичат прекалено много себе си, да, това означава нарцистичен човек, на тая самовлюбеност, да обичат себе си и в същото време те не знаят откъде идва това неудовлетворение в живота, липса на смисъл, на мотивация, не се чувстват щастливи, защото има една дълбока дупка, една празнина вътре в душата им, в сърцето им. И какво се случва, когато такъв, който е празен емоционално и чувствено вътре в себе си, срещне човек, който е готов да ги напълни, който е пълен с любов и подкрепа? Те просто се срещат и си намират майстора, както се казва. Те толкова много се сливат, толкова много запълват абсолютно всичките си нужди, че няма как да не останат заедно. Толкова силно прилепват, толкова силно се сливат, че си мислят, че това е най-накрая намерих любовта, това е любовта от приказките, това е толкова силно, толкова велико, толкова неземно и такива епитети съм слушала от мои клиентки емпати, които срещат нарцистичен, че идва момент, в който трябва да израсне връзката, тя не може да остане на едно ниво, трябва да израсне и какво се случва? Нарцистичният, понеже е самовлюбен в себе си, в своите хобита, в своите приятелства, в своето свободно време, се отделя от емпата, има нужда от пространство, има нужда да се свърже с други свои нужди. Емоционално прилепналият човек, който иска да дава, но самия той се нуждае страшно много от любов, той остава много нещастен, изпада в паника атаки, в депресивни състояния, емоционално е зависим от нарцистичния и когато нарцистичния бяга, а той не бяга, а просто се отдалечава, защото има право и се свързва с други свои нужди и потребности, емпата изпада в много крайни състояния. Развиват се много психични заболявания, депресия, панически атаки, генерализирана тревожност. Ако не се обърне внимание на тази прилепчивост, на тази любовна емоционална зависимост към нарцистичния.
И когато това навън се прояви във вид на разговор или във вид на сълзи, във вид на страдание, аз страдам, ти си такъв, изоставяш ме, нарцистичния, още по-студен става. Тези емоционални излияния, тази нужда от любов, от силна емоция на привързаност, на подкрепа, липсват в нарцистичния. Той не може да ги даде и още повече се отдалечава и става още по-студен, още по-безчувствен, арогантен. А емпата, как се компенсира неговата свръхниска самооценка, неговата свръхниска увереност в себе си, като се отиде в другия полюс. Баланса, това е средата на една добра, здрава самоувереност, връзка с себе си, самочувствие. Емпата има ниско самочувствие, ниска самооценка, мрази себе си, не се обича. В връзка с нарцистичен, тази любовна връзка на любовна зависимост, когато нарцистичният бяга и по този начин го застрашава от изоставяне, от отхвърляне и емпата страда, неговата свръхкомпенсация в една свръхувереност, свръхсамочувствие и това граничи с така наречената грандиозност. Как се проявява емпата в тази грандиозност? С заплахи. С заплахи. Заплашват с това, че ще сложат край на живота си, с самоубийство, заплашват, че ще ги напуснат, заплашват, че ще направят някакви неща, но те толкова стават реактивни, толкова стават емоционално превъзбудени в тая свръхграндиозност, че още повече нарцистичния бяга, не знае как да се справи. Самия той все по-студен става, все по-безчувствен и развива така нареченото пасивно-агресивно поведение. Мълчи, не може да реагира на изблиците на емпата, но в същото време в някакъв момент избухва. И това избухване и на единия, и на другия става саморазрушително. И един и другият не постигат абсолютно нищо. Наблюдавам го това в моя кабинет, когато работя с двойки. Когато се отиде в другия полюс на тая свръхграндиозност, получавайки подкрепа от трети човек, в случая това съм аз, емпата избухва в сълзи, в каране, в нападение. Емпата, нарцистичният по същия начин отговаря с викове, дори с чупене, какво ли не съм виждала. Но това са едни две деца, които крещяща нужда, единия има нужда да бъде видян, да бъде обичан, а другия също изпитва много голям страх нарцистичния да не бъде изоставен. За него е важно да бъде на пиедестал, да бъде център. И когато емпата го напада и нарцистичният не чувства, че е толкова вече специален и важен, той също може да стигне до тревожност, до депресивни състояния. И това може да отнеме, тази връзка може да отнеме много дълги години, в които и двамата да не са щастливи. Най-често така се получава и когато работиме за това, какво заслужаваш, работиме с емпата, какво заслужаваш, това ли заслужаваш, което получаваш. Даваш всичко от себе си, даваш цялата си любов и подкрепа, получаваш нула, нищо не получаваш. Никаква подкрепа, никаква любов. Той се грижи за детето или той е добър баща, той е добър в работата си. Да, нарцистичните хора са прекрасни в работата си, в взаимоотношенията си с абсолютно всички други хора. Те са прекрасни. Но какво правиш ти в любовна връзка с точно този човек, който те прави изключително нещастен и не можеш да поставиш граници, не можеш да видиш, да обичаш себе си и най-вече да видиш какво заслужаваш.
Водещото тук в нашата работа е и на идване, и на тръгване в тези 60 минути терапевтична сесия. Повтарям този въпрос. Какво заслужаваш? Помисли си. И когато ми споделя историята от какво се е случило, какво са си казали, какво са преживели, аз казвам, това заслужаваш ли, всичко това? Какво заслужаваш? И работиме за тази ниска самооценка, за тази липса на вяра в себе си, обич към себе си. И това е обект на психотерапия. Това е едната страна на разглеждане много накратко взаимоотношенията между емпат и нарцистичен. Така наречената вертикална линия. Ниската самооценка, грандиозността и връзката между тях. Връзка на залепналост, на зависимост, връзка, в която и двамата герои се изживяват точно като герои от романтични филми, в които любовта е тази страдащата, тази, която ще те не кара да си прережеш вените. До тук разказах за жени емпат и мъже нарцистични, но работя и обратното. Мъже емпати са жени нарцистични. Каква е разликата? Мъже, които са с ниска самооценка, отсъстващия баща, студената мама, развиват в себе си една голяма потребност да дават, да обгрижват. Срещат жена нарцистична, която е самовлюбена, която обича себе си, но е празна вътре емоционално, и мъжът започва да дава, да обгрижва. Раждат им се едно дете, понякога 2 деца, стават прекрасни бащи, които дават всичко от себе си за децата, за жената, но жената е вечно нещастна, вечно недоволна. Мъжът страда, развива депресивни състояния, развива алкохолна зависимост. Как се работи по вертикала се работи с любов към себе си, с приемане, какво заслужавам, каква връзка заслужавам, поставяне на граници. Ще направя отделно видео за това как се нарушават границите между двамата, как трябва да се поставят граници и как се работи за това да се отделят тези двамата един от друг. Защото тази конфлуентна връзка, тази връзка на емоционална, любовна зависимост не е здравословна. Да, тя е като от приказките, но тя не може да продължава вечно. Не можем да бъдем слети с другия и да губим себе си в тази връзка. Никой не е по-важен от другия. И ще продължа в отделно видео за това как да се поставят граници. Тоест, накратко, ако трябва да обобща, връзката по вертикала между емпат и нарцистичен, ниската самооценка на емпата, която отива в другия полюс на грандиозност, и тази грандиозност преминава във вид на манипулации. Когато идват двойка мъж нарцистичен и жена емпат, доста често чувам мъжът да казва за жена си: тя постоянно ме манипулира с сълзи, с това колко е нещастна, с това колко демонстративно не може да издържа, но всъщност за един безчувствен, нарцистичен мъж това само го отблъсква. Това е много накратко за сега. Ще се радвам, ако имате въпроси, ако имате нужда, самите вие се разпознавате в един или другият вариант на връзка, в която влизате. Е добре да поработите терапевтично, защото тези връзки остават твърде много дълго време заедно. Минават години, 5, 6, 9 години.
като нито единия, нито другия са щастливи, но много страшно е и за едини, и за други да се разделят, да се откопчат, да се раздалечат и да заживеят свой собствен живот, да се свързват със своите собствени потребности и нужди. До скоро!